Месечен хороскоп за зодия Везни за октомври 2023. Моля да ни последвате, благодаря ви. През този месец съпругът или партньорът ви е в центъра на вниманието и на хоризонта се задава изненадващ финансов приток. Това може да се случи от различни източници, може би поради пълнолунието на 29 септември в Овен. С Марс във Везни до 11 октомври вие имате уникално влияние, което може да доведе до весели празненства с приятели. Партньорът ви може да се впусне в нов бизнес. Докато го подкрепяте, уверете се, че е направено задълбочено проучване, тъй като Меркурий се противопоставя на Нептун, намеквайки за пренебрегнати подробности. Новолунното слънчево затъмнение във Везни на 14 октомври осветява възможностите за работа, акцентирайки върху вашата креативност. С преминаването на Марс в Скорпион разходите, свързани с семейството, може да нараснат. Ако финансите ви са затруднени, помислете за търсене на помощ, вероятно от семейството. Този месец също така подобрява социалната ви сфера, като Венера води до приятни взаимоотношения. Това е смесица от личностно израстване и изграждане на значими връзки. Парите остават ключова тема, особено около пълнолунното лунно затъмнение на 28 октомври. С Луната, която подчертава кариерата ви, и Юпитер, който обещава късмет, това е време да се застъпвате за справедливо възнаграждение.